И какво става, Вибокс? Аз съм Данка от Zero Gaming и това е вторият епизод на Dota или Warcraft 3. Да започваме. Тук сме Коско. Кажи здрави. Окей. Продължаваме с... Убиваме една кула и спирам типа, колкото да е голям или малък типа. Ние сме точни малко. Аре, айде, който е толкова, давайте. Този епизод не се може да кратък. Да има тако, пак гледа такова. Аре, точно сега ли тази от мен богат филм? Бягай. Виждам, че съм 15 лева. Мога да има. Дигнах левел. Се развивам магията, в смисъл тази път. Винаги се развивам. 500 мамани трябва да замия. Ще източим някой от топера. Бярай. Ту майка ти да има. Да, бате, той герой е още тогава. Тая магика не знам какво прави. Сигурно то оставим безсмъртен, Да, как се вижда, се взима по-малко кръв на човек, който пуска в тази магика. В ритъм закачам маняци, откача пердаше ги, ако така че да няма слабей. Не дей да ме чакаш, не съм ти тролей. Врата ти омеква като китката на гей. Слухът ти е мой, вече друга песен ти пей. Ето тук на кулата. Аз няма позволя да ме убие. Съпробвам, докато свършим епизодите, да не ме убива. Да, ако не убие кулата, ще ме убият те гада. Ейки. Микрофони разтапям, ама покриха се някой, щот натъпиха ги мятам. Скина ся башва я смятам, ще ти се завие свят, ма ще е яко кака. От тук нататък колкото ти нека да бъде нещрек, бе човек и нямаш право, баш ти думи не справяш, моя разсилек, щот някой... Не, върни се. Ето кой съм. Докато вече те скубеш, нямаш право на рек, не. Тук не е модно дефиле, гримът ти не върви въобще. Рап е това, не витрина, бе. Ако беше протало ми вече да си родил второ... Окей, мислим, че с тази атака ще свършим. Не, няма да с тази атака, излъза. Точно една атака ще свършим. Природността на играни май. Ще ви проча като грилете на гълъб на 1 май. Не е лала, плавай, така че трай. Лицам като лютеница 1 май. Само ритъм дай. Ики, наши идват ли? Наши идват. Така, как убих ето педал? Ето, след тази атака свършваме. Окей, и с това свършва втори епизод на нашата игра. Надявам се да ви е харесало. Харесвайте, коментирайте, следете ни профила. Благодаря, довиждане.